Здравейте, приятели! Тази седмица ще си говорим за разликата между его и достоинство. Откъде ми хрумна тази тема? Преди около 2 месеца бях на кино с един мой приятел да гледаме Голата истина за група Жигули, което е един български филм, в който се разказва за една рок група, която се е разпаднала преди години по вина на създателя ти. Та този създател имаше нужда от пари. Голяма сума пари за нещо, няма да разказвам филма. И единственият начин да събере тези пари за отрицателното време, с което разполагаше, беше да събере групата и да изсвират един концерт на живо. И доколкото помня, мисля, че изпитваше особени затруднения да набере барабаниста. И жена му каза, хайде, преглътни си егото, убеди му се. И той каза, не, това не е его, а е достоинство. И аз просто стоях е така в киносалона и за мен филма приключи там. И от тогава прекарах 2 месеца в доста така дълбоки размисли. Къде точно е тънката разлика между его и достоинство? Защото на практика много често си приличат, въпреки че на теория се различават. И допитах се до много мои приятели, които нали, ми помогнаха, на които искрено благодаря. И също така използвах примери от своето и от чуждото ежедневие. Та да започваме. Егото е абсолютно задължителна част от нас и всеки си го има. При някои хора е много високо, което е проблем, при някои хора е много ниско, което пак е проблем, а при някои по-безинтересни единици е в норма, тъй като те знаят кога да го преглътнат или кога да не го преглъщат и се получава някакъв баланс, някакво средно положение. Така, егото всъщност не е нищо повече от един вътрешен аз и глас, който се опитва да ни оправдае, да ни някак си уневини в повечето случаи или ни съди, кара ни се. Този вътрешен глас не е нашия глас. Това е гласът на хората, които са ни отгледали до 7-та ни година, който обаче ние сме персонализирали и приемаме за свой собствен. Доста често не можем да разберем, че никой няма абсолютно същият вътрешен глас като нашия, тъй като ние сме чували само своя собствен. Затова, например, ако един човек е отраснал в семейство, в което суетата е приета за слабост, за неувереност, за нещо много повърхностно, ако върви по улицата и се оглежда по витрините на магазините, той ще има чувството, че някой му се все едно прави нещо нередно, все едно трябва много бързо да погледне и да отмести поглед, ценно трябва да се срамува от тази постъпка. Докато един друг човек, ако е отраснал в семейство, в което суетата е приета като уважение към себе си и околните, той може да се огледа във всички витрини и дори да не регистрира, че го е направил, защото вътрешния му глас няма да го съди. Така. Сега, да изясним тогава какво точно означава думата достоинство. В думата достоинство има една друга дума. Стойност. Тоест, достоинството се измерва в външни неща. Поведението ни, нещата, които правим, дали си държим на думата, дали сме честни и така нататък. За съжаление обаче, доста често в ежедневието си бъркаме егото с високо достоинство, от което егото ни расте още и още. Веднага давам пример. Да кажем, че имам приятелка, която има много сериозен проблем в момента, обаче всички други са й обърнали гръб. И на мен също не ми се занимава особено много с нейните драми, но решавам да си преглътна егото, да й подам ръка, да й помогна, да й дам съвет, да й кажа какво бих направила аз на нейно място, нали така? Всъщност, защо го правя това? Ако трябва да съм напълно честна със себе си, не го правя точно, защото толкова изпитвам потребност от това, а го правя по-скоро, за да си затвърдя егото на един истински приятел, на човек, който не оставя близките си, когато те са в нужда, на човек, който помага безкорисно и т.н. Така, следващ пример. Може да се сдобря с човек, мога да възстановя контакт с човек, който ме е наранил, предал, обидил многократно и не дава никаква заявка, че ще промени поведението си, нали? Защо го правя? Защо толкова много ми липсва този човек ли? Или за да си затвърдя егото на по-висша от тези проблеми, на човек, който не тъй злоба в себе си, нали, по-умният отстъпва и така нататък. И ако трябва да сме честни за себе си,
егото ни е навсякъде. Тоест, дори доста често, когато постъпваме достойно, всъщност това е мотивирано от егото. В това няма никакъв проблем. Не може да се избягаме от егото, така или иначе. И след 2 месеца усилено мислене по темата, най-накрая намерих отговор, който ме задоволява. Каква е разликата между его и достоинство? Егото, най-общо казано, извира отвътре. То не може да живее без собственик, не може да живее без нас. Тоест, неговата висша цел се превръща какво? Оцеляването. Но егото може да бъде наранено отвън. Достоинството, от друга страна, то се измерва във външни неща. Но достоинството може да си го загубим или спечелим. Само ние. Доста от случаите, когато някой ни нарани, когато някой постъпи кофти с нас, той не прави нищо повече от това, просто да ни засегне егото. Това как ние ще подходим в тази ситуация, с това наранено его, вече определя нашето достоинство. Веднага ви давам пример как може да си загубим достоинството, ако позволим на егото ни да порасне твърде много в някаква ситуация. Да кажем, че аз съм барман и съм на работа с моята колежка, в една смяна сме и така, идва клиент и казва: искам една маргарита, обаче ще ми я направи твоята колежка. Да, разбира се, това е удар по егото ми. Откъде на къде той ще иска маргарита от моята колежка, предположен, че не е опитал моята, с какво тя е по-добра от мен и така. Но всъщност този човек изобщо не може да ми пипне достоинството, не може да ме пипне на по-дълбоко ниво от егото ми. Защото аз продължавам да мога да правя маргарита, мога и още толкова по 100 коктейла, стоя си на същата работа като колежката ми, взимам същата заплата като нея, т.е. той реално не може да ми навреди кой знае колко. Но, ако аз му кажа: окей, заповядай, да, разбира се, ето, разберете се какво ще пиеш. Окей, това е едно достойно поведение в тази ситуация. Но ако си хвърля престилката и кажа: айде тогава, ако ти искаш толкова, нека тя си направи маргарита, обаче много ме съмнява да е по-добра от моята и някакви е такива, тогава вече си губя достоинството. Но този човек не може да дойде да го загуби вместо мен. Аз съм единственият човек, който може да си загуби достоинството. Така, следващ пример давам как може да си загубим достоинството пък, ако си преглътнем егото твърде много, защото е много така, доста често хората си мислят, че колко повече си преглъщаш егото, толкова повече се извисяваш духовно и ставаш някаква месия и нещо. Не, ставаш будала. Доста от случаите, колко повече си преглъщаш егото, ставаш будала. Така. Примерно, харесвам някакво момче. Иванчо, да кажем. И отивам и му казвам: Иванчо, тъй нота, харесвам човек. Много така, с нощта сънувах, алба. Да. И той ми казва: Алис, аз не те харесвам. Харесвам те като приятел. Да, примерно, нещо такова. Да, разбира се, егото ми е наранено. Разбира се, че е наранено. Нали, то егото ми е било в негови ръце, буквално. Но достоинството ми не е било в негови ръце. Защото когато той ме отреже и ми каже, примерно, не искам да сме гаджета, аз се прибирам вкъщи и съм си същия човек, със същите плюсове, минуси, качества, интереси, хобита, приятели, всичко си остава по същото. Обаче, ако аз си преглътна егото отново, продължавам да му досаждам, продължавам да му се обяснявам в любов, да го убеждавам, че защото неговата луна е в Скорпион, а моята е в Рак, сме с родни души и не може просто така да сме приятели. Или сме гаджета, или няма просто друг вариант, той е моят soulmate. Тогава вече си губя достоинството. Но Иванчо не може да ми го загуби с това, че ме е отрязал. Ако егото ни не е в норма, ще имаме чувството, че постоянно се съобразяваме с някого или нещо. Че сме в някакъв въображаем Big Brother. Все едно някой постоянно ни гледа и съди. Всъщност съдията е онзи вътрешен глас, който споменах по-рано. Който иначе може да наречем егото си. Но самия факт, че никой, абсолютно никой на този свят няма същият въображаем глас като нас, означава, че никой не ни съди по начина, по който се съдим ние. И никой не се опитва да ни оправдае или види в същата светлина, каквато се опитваме да се видим ние. Което ни дава една огромна свобода на мислене и действие. А защо никой няма същия глас и същото мислене? Първо, защото всички имаме различни ценности и сме отраснали в различни семейства, които имат различни ценности. И другото, което е, че абсолютно на никой не му показа никой. Това е най-хубавото нещо на този свят. Ако егото ни е в норма, ще можем да почувстваме една свобода на действия.
на мислене. Можем да казваме искам, не искам. Да, не. Знаем, че когато правим нещо, го правим, защото ние искаме да го направим, а не защото това помага да се доизгради онзи имидж за нас, който е нищо повече от едно его, поредното его, и който имидж никой не го интересува на този свят, освен нас за него. Някак си ще ни е страх от много по-малко неща, защото страхът пак е его. Защото ако се провалиш, да, егото ти ще бъде наранено, със сигурност, но тази ситуация просто ще те изгради. Т.е. тя дори може да допринесе за достоинствата ти, но по никакъв начин няма да те промени толкова негативно като човек. Не се стремим да се вкарваме самите ние в някакви рамки, ако егото ни е здравословно. Знаем, че може да сме днеска, да, такива, унакива, нали, по-широко скроени ставаме някакси. Не се страхуваме да се извиним, когато сме виновни, или да си признаем грешката, защото да си виновен и да не се извиниш не значи, че имаш високо достоинство, а значи, че имаш високо его. Когато виждаме, че някой е по-добър от нас в нещо, можем да му го кажем, може да го помолим да ни научи, защото това по никакъв начин не прави нас по-малко хора от него. А ако ние самите сме по-добри от някого в нещо, можем да му помогнем той да го научи. И когато дори този човек някой ден ни настигне или надмине, това пак не ни пречи на егото. Защото ние, достоинството ни, това, което можем, това, което сме го научили да прави, то си стои. Ние продължаваме да можем да го правим това нещо. Тоест, не губим нищо от цялата работа. Можем да приемем градивна критика. Дори искаме градивна критика. Искаме обратна връзка. Може да изслушаме чуждото мнение. Дори да го преразгледаме. И ред други неща, ред други плюсове има здравословното его. Ако забелязвате, здравословното его много прилича на достоинството, на достойното поведение, но си остават различни. Да. Егото може да бъде разрушено отвън. Но достоинството може да си загубим само ние. Само ние. Какво по-хубаво от това? Ако в някоя ситуация трябва да изберем дали да си начешим егото моментално или да си съхраним достоинството, а често пътят на достоинството е малко по-дълъг, резултатите малко по-бавно се забелязват и не носят толкова силно моментно удовлетворение в момента, в който егото ни е наранено. Винаги е по-добре да изберем достоинството, защото резултатите там се трупат. При егото, ако избереш пътят на егото, винаги трябва да избираш него. И винаги трябва да го градиш, той имидж, иначе рухва. Достоинството, то се трупа много бавно, но си губи бавно. И те калява психически. Защото в крайна сметка има супер много хора с високо или ниско его, които нямат никакво достоинство. И няма смисъл ние да сме поредните такива. Приятна седмица!